Ако не можеш да изгледаш това видео за 60 секунди, вероятно това не е много добре. И не го казвам, защото искам да съм груба, а го казвам, защото всъщност е истина. Ако искаш, можеш да скролнеш, но това само ще затвърди това, което казвам. Ако все още си тук, слушай. Твоето време за концентрация е изпържено. Допаминовите ти рецептори са сготвени. И това е защото тренираме мозъка си да иска постоянна стимулация. И за това ни е по-трудно да извършваме неща, които изискват по-голям фокус. Не можеш да изградиш бизнес, ако не си фокусиран. Да караш кола или да гледаш дете. Не може да имаш истинска комуникация с някого, ако не си фокусиран. Не може да изградиш истински живот, ако на всеки 5 секунди имаш нужда от ентертеймент. И най-лошата част е, че всички знаем това, че сме пристрастени. Знаем, че си губим живота, скролвайки постоянно, но продължаваме да го правим, защото ни изглежда много трудно да се спрем. Мога да ти кажа, че е възможно, просто е дискомфортно. Сега ти давам тест. След като изгледаш това видео, остави телефона си за 10 минути. Седни и остани насаме с мислите си. Медитирай, дишай дълбоко, разходи се, наблюдавай мислите си, без да ги съдиш. Опитай, възможно е. Знам, че ти можеш и аз мога и всички останали могат. Ако в момента не можеш, значи имаш работа за вършене. Ако не си успял сега, не се обвинявай и не се чувствай виновен. Може да успееш другия път или някой друг път. Но ако сега успееш, значи си пред повечето хора. Тук не става на въпрос за сравнение. Всеки го може. Искам да добавя, че няма нищо лошо понякога да гледаме образователни видеа или забавни или каквито и да са. Въпросът е да не се случва постоянно часове наред. Опитай още сега. Остави телефона за 10 минути и си подари това време за теб.